Здравейте! Днес за вас ще коментирам счетоводното отчитане на продажбата на дълготрайни материални активи. От казуса виждате, че е продадено транспортно средство с цена на придобиване 15 000 лева и начислена до момента амортизация 9 000 лева. Пазарната цена или продажната цена по-скоро е 8 000 лева. Обчетоводен е и финансовия резултат от тази сделка. Предварително нека да видим от каква стартова позиция започваме. Закупили сме транспортно средство с цена на придобиване 15 000 лева и в хода на експлоатацията ние сме начислили по сметка 241 9 000 лева амортизация. Видимо от двете сметки се вижда, че балансовата стойност, т.е. разликата между цената на придобиване и амортизацията е 6 000 лева. Нека да вървим стъпка по стъпка и да видим какви счетоводни сметки ще съставим. Първо ще начисляваме. Начисляването е свързано с формиране вземане от клиентите в хода на продажбата. Затова дебитираме сметка 411 клиенти. Кредитираме сметка 705 приходи от продажби на дълготрайни активи 8000 лева е продажната цена и начисляваме в кредита на сметка 453 индекс 2 ДДС върху продажбите, което е 20% от продажната цена или 1600 лева. Тоест формираното вземане от клиентите е 9600 лева. Ето тук ще си открием те форма на сметка 705, за да разнесем прихода от продажба. Клиента плаща и сумата по сделката постъпва в нашата разплащателна сметка, затова ще дебитираме сметка 503 разплащателна сметка с 9600 лева и ще кредитираме сметка 411 клиенти с 9600 лева. Тоест, начислена е сделката, плащането от клиентите е реализирано. Следва отписване на продаденото транспортно средство, на продадения актив от счетоводните книжа на фирмата, която продава. Какво правим, когато изписваме? Първо изписваме начислената до момента амортизация, т.е. дебитираме сметка 241 с 9000 лева. Невъзстановената част от цената на придобиване, т.е. балансовата стойност, отнасяме по дебита на сметка 705, ето ги, 6000 лева и кредитираме сметка 206, 15 000 лева. Ето при разнасянето отписваме амортизацията, отписваме актива и в дебита на 705 показваме разхода, който сме направили и който все още не е възстановен, тъй като продаваме транспортното средство преди да изтече амортизационния срок. След като сме отписали актива, трябва да формираме и финансови резултати. Тоест, да приключим сметка 705 с сметка 123. Как се случва това? Дебитираме сметка 705 с 2000 лева, за да я изравним и кредитираме сметка 123, печалби и загуби от текущата година 2000 лева. Тоест, от сделката ние сме формирали положителен финансов резултат в размер на 2000 лева. За тези, които се интересуват
Искам да ги информирам, че организираме счетоводно обучение върху цялостния материал, свързан с счетоводство на фирмата, или върху отделни казуси, предложени от обучаемите. И тези обучения ние ги правим в населените места, където може да се формира група от 6-7 човека. Ако някой от вас се интересува, ето телефонен номер, на който можете да потърсите допълнителна информация. В момента такъв курс организираме в град Враца. Тези курсове по принцип са съботно-неделни, така че има възможност да се посещават и от хора, които работят. Очаквам вашите нови идеи, вашите предложения, вашите бележки. Ще продължим напред с други казуси, но очаквам и вие да направите вашите предложения, за да можем да ги коментираме заедно. С вас беше Пенко Пенков. Благодаря.